Такси блъсна пешеходец в Русе. Инцидентът се случи около 19 часа в неделя по улица Солун пред голям хранителен магазин. На място пристигнаха екипи на спешна помощ и пътна полиция. По първоначални данни таксиметровата кола се е движила в посока Руското консулство. 45-годишният мъж пресичал пътното платно на нерегламентирано място. При удара пострадалият чупи предното стъкло на автомобила с главата си. Той е прегледан и освободен за домашно лечение. Причините за инцидента се изясняват.